Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд за прекратяването на концесията на терминал Росенец. Според Радев, с взимането на решението, депутатите не са съобразили интересите на потребителите и рисковете за повишаване на цените на горива и стоки. Действията на президента са насочени към всяване на страх сред хората и защитават интереси, различни от българския национален интерес. Така от Продължаваме промяната, Демократична България коментираха решението на Радев да сезира Конституционния съд заради Росенец. Те се обърнаха към президента и колегите си от Възраждане и БСП да не правят опити за разпространение на неверни твърдения, свързани с повишаване на цени и прекъсване на доставки. След като премиерът Николай Денков отправи редица сериозни обвинения към служебния кабинет, отговор дойде от бившия служебен премиер Гълъб Донев. Той заяви, че новото правителство предимно критикува старото, но не върши работа и гарантира, че страната ни няма да загуби парите по плана за възстановяване и устойчивост. Прокуратурата повдигна допълнително обвинение на Георги Георгиев, задържан за малтретирането на 18-годишната Дебора от Стара Загора. Срещу мъжа има две обвинения – за средна телесна повреда и закана за убийство. Сега прокуратурата прецизира обвинението и твърди, че мъжът е отправил заплахи към Дебора не един, а общо 6 пъти в периода между април и юни. Доналд Тръмп пледира невинен по всички 4 обвинения, повдигнати му официално в Федералния съд в Вашингтон. Бившият американски президент този път е обвинен в заговор за отмяна на резултатите от изборите през 2020 година.